Никой аспект на нашия свят не е толкова загадъчен, колкото съзнанието. Състоянието на осъзнаване, което оживява всеки наш момент на пробуждане. Чувството, че се намираме в тяло, което съществува в един по-голям свят над свят, звук и допир, свят, филтриран през нашите мисли и изпълнен с емоции. Бизнеса, търговията или производството често са дълги и трънливи процеси. От Outperform Systems обаче знаем, че тези процеси трябва да останат в миналото. Затова и наблегнахме на основното – мониторинг и контрол, именно за тези процеси, които ви бавят най-много. Времето ни приканва да бъдем прагматични и продуктивни, но същевременно ни напомня, че е най-ценният и невъзвратим ресурс, който не може да бъде компенсиран с материални придобивки. А това е така, защото е важно да оценим не само финансовите си стремежи, но и времето, което имаме, за да живеем пълноценно и да изграждаме значими преживявания. Outperform Systems ви потапя в удоволствието да бъдеш бърз, но без да бързаш. Разбери как на opfsystems.com